първият готин, забавен, собствен бизнес, ама все работеше до късно. Или, поне така си мислех, слагам аз камера вкъщи, отварям приложението на Дахла DMSS и какво да видя? С някаква друга жена стоят на дивана, пият си вино и си гукат. Верно ли? Абсолютно. Не мога да повярвам. Вторият. Супер красив, супер готин, истински джентълмен. Цветя всеки ден, чините миеше, комплименти постоянно. Обаче, Какво? започнаха да ми изчезват неща от вкъщи. Да. Я някое бижу, я парфюма и вече и лаптопа като ми изчезна и викам, абе това крадец ли имаме вкъщи, какво става? И гледай. Абе, ти някакви нормални мъже не харесваш ли, бе, човек? Сегашният ми. Вече почти 1 година сме заедно, никакви проблеми, спокоен, грижовен, всеотдаен, страхотен е. Супер, браво. Добре, дай да отворим тази камера да видим, що ме е толкова прекрасен. Дай да видим какво прави. Така... Гледай и ти. Това е човек. Казвам ти, това е човек. Нали? Да, точно.